Чул съм писал? Емо, защо ли попред фотоапарата? Аз къде фърмиш в бялото, брато? Его е. Мартин си го прегледи. Гледай, там го изтриве момче. Абе, нищо бе, тук нямаше линия. Как че имаше линия? Емо, я кай, че имаше линия. Аре, стига бе! Чакай да снимаме. Мама? Емо, мама? Това нищо не прилича. Къде си направил, ама ти си? Ало? Ти нямаш правилното. Нагоре над паметника на Георги Димитров с колелото карам. Да, 20-ката. Сега ще ти кажа. То ми е в спорт моят. Да, бе, сега ще погледна. Не бе, сега ще ти кажа. Сега си звъня по 200 пъти, сега ще ти кажа. Ние всички сме хардкор. Бати кривата единица, заедно. Да, от 3. После като почнах цветните вземи една ръкавица. Да бе, ще си играм на дребно. Да. Не бе, тука са. Ти знаеш какво става като почнеш цветното бе? Не, още не знам. Просто си бъва майката. Или па после като го пипнеш някъде вече отцветено. Там край май. Колко ми е към толкова? Секс. Добре. Не, странното предчувствие, че нищо не ми се получи. Горе-долу. Не знам аз. Трябва да ги намерим ти от ковачевци. Ти Луция, бати кривата. Не. Аз бих си сплювал. Да бе, ще си играем. Ще ли гавим след това. Тази звездичка представя всичко. Леко некадърно е направена. Ники е правил. Много некадърна. Сега ли му влезем на Мартин с коленци? Фотоапарата е у мен. Да, не, след малко, братле. Вземи камък след малко с коленце. Чакай, трябва да го снимам. Не, дай тебе да снимам. Аре мръднете се малко. Какво правиш? Нищо. Стой! Не, ево. Не искам да коментирам как си пръскам черепа. Ма вземи е такова, бе! Не, стъпих на криво. Бенчок, не се оправдаеш. Това е само и само да е първи супер. Ставата ли преба, а? Стъпих на криво, бе. Стъпих на криво, да. Да, братле, вчера им четох всички цялата история на тия изроди. XP, RS. Това са, братле, най-големите изроди. Емо, искаш да посмееш малко ти. Така, значи това е Мартин. Това е крак. Прави се е така. Снимай братовчетки, ритай го него. Така, това е Алекс, това е шапка, това е пастел, това е единица. Не обърни фотоапарата към тебе. Емо, обърни фотоапарата към тебе. Не, към тебе. Това е идиот и бокук. Добре, това трябваше да го кажем. Емо, ще покарам малко колелото. Ще го изпукали гумите да велик. Добре, ще те бием 3 пъти. Добре, хареса ми. Аре, ако не паднеш обаче, какво правя? Ти тръгнем колелото. Ще тема, май. Възможността се пребил, каква е на това колело? 100%. Ако не се пребиш, ще да ти помогна, не се притесняй.
Така. Това е